3 висши учебни заведения, 2 общини, както и директори на училища и педагози от 8 областни града участват в 11-та поред международна конференция, посветена на иновациите в образованието, организирана от община Варна. За 11-ти пореден път в град Варна провеждаме конференцията "Хуманизъм и прагматизъм в образованието на 21 век". Тази година мотото на конференцията е иновациите в системата на образованието. Над 65 доклада има регистрирани за участие в конференцията. Сборникът с тематичните доклади от форума вече е отпечатан и ще бъде предоставен на образователната общност от страната, подчертаха организаторите. 3 са удостоените с диплом за следовник на народните будители от Синдиката на българските учители: Николай Увалиев, Петя Цанева, създател на Българското училище в Мадрид, и директора на Българското училище в град Паркан Ирина Семкова. 17 са и наградите на община Варна, с които ще бъдат удостоени преподаватели и дейци на културата от морската столица в края на конференцията.